въпросният господин. Накрая стана, огледал дървото и какво да види? Крушата, обрана до шушката. И потомъкът на Нютон от български произход открил свой закон, който гласи: законотворец, лежащ като обрана круша, трябва да се убира кучите от полето на политиката. Естествено, авторът на този закон е имал предвид колегите си от другите парламентарни, а самият той